Днес ви водя на една от най-обичаните и най-модерни тренировки сред дамите, а именно пилата с реформера. Да, обаче днес ще ви покажем една по-различна страна на тренировката, а именно интензивния пилатес, на който ще ни научи Мартина. Здравей, Мартина! Здравей, много ми е приятно. Разкажи ми малко повече какво представлява този тип пилатес, реформер, интензивен, неинтензивен, Да. реформер ли е всъщност? Високоинтензивна тренировка на машина, като инспирирана от пилатес реформер, но не е същото. Идеята е, че тук упражненията са много бавни и контролирани. Даже интересно е, че нямаме повторения, а по-скоро секунди под напрежение. Всяко упражнение се прави за определен брой период от минути, като се слиза, да речем, 4 секунди надолу и 4 секунди нагоре. Този крак навън, бавно връщаш навътре, след това се риташ с този. По този начин мускулите през цялото време са под напрежение и точно това го прави високоинтензивен. Не означава, че всичко е много бързо и кардиохит. Това нов тип тренировки ли е? Този тип тренировка всъщност се започва да се оформя в края на 90-те години, като преди 10 вече става много популярен, особено в Съединените американски щати, след което и в Европа разбират за него и започва да се разпространява все повече и повече, като вече го има и в България. Освен интензивността, кое е другото различно в сравнение с пилатес реформера? Освен, че самите машини са доста по-различни, самите упражнения и начин на изпълнение на тях също. Пилатес реформера главно е създаден с цел възстановяване, рехабилитация и стречинг, докато тук е много по-насочено върху тренировката и активирането на дълбоките мускулни влакна. Друга основна разлика е, че машината е много по-голяма, има много повече елементи, като например задна платформа, което на обикновения пилатес реформер го няма. Няма никакви почивки между упражненията. Прави се упражнение след упражнение и по този начин тялото не спира да работи. Колко често трябва да практикуваме такъв тип тренировки и как те се отразяват на нашето здраве и тяло? Не бих казала, че има определен брой период, който трябва да се практикува. Има различни ползи за тялото ни и за здравето ни. Както вече споменах, много добре ни се оформя тялото. Интересен факт е, че тялото дори продължава да гори калории до 36 часа след тренировка. Също така се подобрява и сърдечно-съдовата ни система, стойката ни също, седим по-изправени и цялостно ползите са много. Как протича една такава тренировка и защо всъщност тук е тъмно? Има ли връзка с това? Една тренировка е 50 минути, като имаме загрявка, разгрявка, натоварваме всички мускулни групи на тялото. Имаме горна част, корем, страничен корем, крака, дупе, цялостно се обхваща тялото. Тренировката е високоинтензивна, точно за това идеята ми е тук да е тъмно, защото по този начин човек може повече да се абстрахира и, как да кажа, да се мотивира. Има основни упражнения, които се покриват по време на всяка тренировка, но много се адаптират спрямо човек.